ти върви. Вятърът и пясъкът всичко ще изтрият. Една малка жена не може да обърне света. Не може да спре юмруците с рози. Любовта й дори да е толкова голяма, че да живее с този, който я убива всеки ден. Да седи замислена край прозореца, с нож в ръка, с който да реже картофи, да ги разрязва хиляди пъти, докато спре болката. А по прозореца с нежни цветя да разказват, че светът е красив, толкова красив, колкото тя заслужава. И да заспи с тази мисъл, докато нощта докосва белите й устни. Спи, кралице, спи, животът е просто сън. Идеята е слепец, образ залепен на обратната страна на клепачите. Тихо проскърцване на пръсти в стъкло. Илюзия, бунт срещу видимия свят. Тя гърми с гласовете на счупените камбани. Тя е петно в тетрадките на бездарните поети. Тя ги следва. Само те се докосват до нея. Тя е видима само за тях. Защото им показва празничните си дрехи. Защото само те я канят на баловете на душата. А другите, другите, най-много да я заведат пустинята или на някоя бесилка. И там ще увисне до истинската поезия. Днес написах последното си стихотворение, утре имам рожден ден. Усетих как детските ми пелени се сгънаха и огледалото побеля. Изглежда реално, когато те наблюдават през обектива. Ставам, прегъвам тънкото тяло на две и потъвам в разкошния розов диван. Ядец, знам си. Казах ли ви, че утре всички, които познавам, имат рожден ден? Че съм приготвила ужасни розови свещички, голяма и много грозна торта и искам много егоистично да забравя и да отида до кръчмата. Там ще видя 9 оглупели бремени жени. Всяка ще изпитва нежност към мен. Бедното дете. Ядец, знам си. Ако случайно се порежа, ще си кажа, че и красотата е празна без капчица кръв. Смея се на тази глупост. С мозъчните си рецептори отворени широко. Душа наоколо като дресирано куче, а светът повръща своите неравенства. Отварят се древните рани, чуват се нови разкаяния. После пъхам отсуна в студената лопа и пия. Пия и плюя. За този зимен човек, прегънат в мъглата по това небе, сгъстено в очите над голите клони. След бързото кафе по празните паркинги, навика ми да рисувам самотата като чифт прашни обувки, винаги готови за тръгване. Преди дългата и устремена разходка по студените лъчи на слънцето. Ако само за момент обърнеш поглед, наляво от сгушилите се връци, ще ме видиш. Когато Ева се замине, остава само по гнусата й, завита в кърпичка, и празните им мисли забодени на стената. А огледалата са бездни, за тях е адът. Когато Ева се върне, плахо се олюляват къщите, прободени от залеза. Звездите ни подслоняват и огледалата оживяват. Сред ябълковата и градина мислите са рояк пчели и винаги отиват в извора да вкусят нектара. Но някои цветя са отровни. Не мога да спя, докато ти пресичаш зелените светофари на Европа, а да те гоня с остри обувки ми е неприсъщо.
Търсете подмиглите на минувачите. Чужди чадъри минават като на ревю. Непромокаемо се стича безразличие. Блъскат се лавти, отминават прозевки. Това са дни намутирали морски пастърви в мръсни пристанища. А твоят вагон е микрокосмос без време. Има хора, които с лекота разпращат снимките си и се превръщат в рамки и застават до стената, а други крият образи в сърцата си, срамуват се, укриват красотата от ръце. А Ева е портрет на боговете, събрали силата си в женското начало. За нежната ти вълна плача, за тишините и ниските ноти неми в адажио. Отвъд тази луна, за залез, кисел и сам. Казват, че няма да се имаме, но ти не им вярвай, моля те. Нина, преди когато слънцето бавно си стръпнали устни, целуваше мрака през зъби и бавно потъваше в твоите устни. От болка през рози, от кръв през кали, от огнено светли коси и навътре, в отроба, на черти и на мънички точки. Там аз съм разпънат, като звяр, възможен само ако събереш ръцете си в лилии, рисувани с моливи от безмислие. А исках само да издигна статуя от огън, един погубен слънчев Аполон, загледан по пътеките към Хадес, в посоката от кървави петна. Чертички, точки, химия родена в камъка на твоето усещане. Далечна Нина, измине в сребърните езера на твоята отроба. Обичам те, а днес е много късно да го знаеш и нямам време. Трябва да руша света. Глезените изкривени, ръцете ненужни. Не съм човек, нито куче, нито птица. Тази музика ме върна в Трианона на Версай. Видях как флейтата наИян обви фонтаните с танцуващи змии. И в този миг китарата на Джими гръмна, забиха барабаните на Пейс. Небето стана тъмно, после светна, посвирено през облачни гърдета. Гласът на Ерик, мисъл за Луи и тази курва в леглото тук, Антуанета. Затварям шут вратата и си тръгвам от Версай. Почти. Домът ми е през само 3 планети. Не се налага да си хващам автобус. На сутринта градът изглежда смешно малък, а в джоба си съм скътал точно 3 луни. Ще стигнат да си хвана и комета. Дали не съществува Бог? Бог, костюм на котка и развалени очила. Приличам на напълно облечен луд. Добре, ще взема гроздов сок. И съм съгласен, че са глупости. Пила дали наистина има главоболие? Да, тези измислици са плоски бирници, които следват по петите някакъв пророк, наречен Йешуа. Котки, които се нареждат на опашка за билети. За котки не е разрешено да се возят в трамвая и не знаете ли? И този Йешуа обичал добрите хора. Повечето го убили всъщност. Познавал някакъв и той му казал: не е важно. Това е най-голямата измислица. Не съм го чувал даже този Йешуа. Твърдите, че дори е имал и магаре? Дошъл пеша. И все пак интересно ми е, откъде го знаете това, другарю? Мливарите дойдоха в зазоряване и питаха за мен. Не ни се спи, така ми казаха. Защо? Ами, тъгувам за теб. Перачките нагазиха в реката, сподверики от нежно ален тен. В студена скръп обгърна ги водата. Тъгуваше за мен. Девойките се гонеха в полето, сред слънчево усмихнат весел ден. Но своята скръп поръси ги небето. Плачеше за мен. Камъните върху мене са изтръпнали. Тревата даже спи в моя плен. Елате ви,
Елате в зазоряване. Елате и тъгувайте за мен. Само да ти кажа, онази бархитената ми нощница на дребни ливави цветенца с скъсаните копчета, които не ми даваше да зашия. Помниш ли как те възбуждаше? Да, точно нея. Не се съдрах на бържета за парцали и с единия измих в пода. Просто да знаеш. Мистър Блум се самоуби при зори. Остави изцъклените си върху огледалото очи и мазното си шкембе разплискано по пода. Обичаше насекоми. Забождаше ги на стената и се оглеждаше в сухотата на очите им. Цял живот не проля и една сълза. Бе беден човек, но имаше богата колекция. Изсъхнали очи и крила. След дългогодишен труд и пестелив живот, даде всичките си пари за огромна златна игла. Мистър Блум се самоуби при зори. От стената му се пъчеха очите на препарирана костенурка. Радваше му се видеотенната й усмивка. Изми нозете и мистър Блум, целуни очите й за сбогом. Изми нозете и мистър Блум, целуни очите й за сбогом. На Париж, на тротуари и на будници потънали в мъгла и дъжд. Очите й са навидяни, покрити с водопад от смях. А след това, когато плаче, Париж ухае и на дъжд. Защото не така нехае по улиците на Париж. Тя просто само си играе и ще си тръгне изведнъж. С свърчилата ветровете, които ще докарат дъжд. И споменът за мокър вестник ще ти ухае на любов. Не обича да мечтае, дали все още е дете. Светът в шоколад и ласки може да ти раздаде и плодовете да откъсне, да тъпче дивите цветя и да си вярва, че ще върне дори и времето назад. Защото не така ехае по улиците на Париж. Тя просто само си играе и ще си тръгне изведнъж. С хвърчилата ветровете, които ще докарат дъжд. И споменът за мокър вестник ще ти ухае на любов. Дълбоко в мрака ще лъбае, защото скучен е денят. Дори малка да е, знае, че любовта е глупав цирк.
Моя малка Алена Роуз, заровена в рохката пръст. Тичахме по хълмовете, облени в слънце и дъжд, очите ни пламтяха. Шептахме си усмихнати и задъхани. Ожедня пиех росата от кожата й, от косата й. Тя също бе жадна. Усещах как дъха й се стича по мен, как нежното й езиче поема всяка капка. Аз не мога да избирам живота си, Пиер. Как да бъда малка в тъмнината? Много гласове прииждат. Някои от тях се смеят и от дъхът им пясъкът се движи. Когато изсвалях чорапогашника, се смях много. Онзи смешен чорапогашник с пеперутката. Тя се намуси сякаш на шега и после се смяхме заедно. Беше най-смешният секс, който съм правил. Не спирахме да се смеем. После танцувахме боси по росната трева. После пак се смяхме. После пак танцувахме. Ти разбираш ли, единствен мил Пиер, че всяка кула е пясъчен часовник, а на някой времето му бързо свършва, няма място и за дишане, няма време за намиране на всички изгубени неща, когато се завъртат световете. Докато отворим очи и вече хвърлят пръст върху ковчега, няма време да се влюбя в теб, Пиер. Усетихме се едва когато звездите бледнееха. Обещахме си да дойдем отново, но повече никога не отидохме. Моя малка Алена Роуз, дъхът ти е погребан там, на хълмовете. Мога да докосна с пулса си огромния живот. Той за малко може да ме има, за да ми покаже огледалото. Там са всички мои двойници, тези, за които съм се раждала, тези, за които съм умирала и тези, за които съм живяла. Отваряме очи, за да погледнем в един единствен миг, когато правят снимки. Отдадохме се на леглото. Не бяхме излизали с месеци. Смеехме се прегърнати, целувахме се с дни, с кратки паузи за храна и тоалетна. Изтощени се унасяхме по време на нестихващите ласки. И след няколко кратки мига се разбуждахме придобили нови сили и план. Но кое е по-тъжното, Пиер? Завити в пердетата, децата ми се криеха от мен. Били различни. Нищо, аз играя играта им. Това, което виждате, не съм родила аз. Аз само исках да пътувам. Аз вярвах, че съм малка бяла пеперуда с седефени очи, а съм била чудовище. Сега вярваш ли ми, че те обичам, Пиер? С очи някъде сред сенките на хора. Не усетихме кога дойде есента, а с нея дойдоха и задълженията. И двамата бяхме възпитани добре, а един възпитан човек никога не може да бъде напълно щастлив. Задълженията към другите ни принуждават